Защо? Ако тук лети друг пешеходец, който вече е блъснат във въздуха, нали, умрял е, но той лети с напазаруването и с завещанието напред. Този от тук поема щафетата и продължава нататък. Сега, има и пешеходци маняци, които тръгват направо нисък старт. Нали? Но това са хора професионалисти, на тях общината им плаща заплата, на него това му е работата, цял ден обикаля, разбираш, обикаля да служи за вдъхновение на другите пешеходци. Аз тук искам да предложа, ако има хора от общината, предлагам вече да се гумират съответно самите пешеходни пътеки, да има коридори, степенки за изстрелване, ето в леката атлетика, дошед се двата края, не пречи да има един наръч с прътове за овчарски скок, например, спира напред по някакъв автобус или камион, по-млади, така да кажа, подвижни пешеходци, като тези момчета, тук млади момчета, взима един прът, прескача, продължава нататък. Сега и казват, например, много пешеходци, има много пешеходци, какво ще говоря за това? Първо искам да спомена друго. Безработица. Точно така. Безработицата. Казват, няма безработица. Ще решим този проблем. Веднага на всякакъв стойност ще стоят по един, по двама, ако трябва човека. С сигнални пистолети. Защо трябва пешеходица? Като сурикат, като лугер да се върти главата наляво надясно, да се обгоначва. Той вече е обгоначван, няма нужда повече да го мачкаш, да го унижава в човека. Този, който е тук с пистолета, той следи за ситуацията. При положение, че може да се пресече, макар и 50 на 50. Няма значение. Вижте хора, нека да има тая тръпка, бе, ще оживее, няма да оживее. Това те държи в кондиция, това те държи винаги, така мобилизира. И ако прецени, човека стреля, хората стартират, може да има, разбира се, и залагане на определени пешеходци, но знаете ли, най-интересно е да се види какво става ето тук вътре в очите на пешеходеца. Там вътре се чете един единствен екзистенциален философски въпрос и той е: мене въобще има ли мене? Защото той разсъждава така, ето аз стоя тук, вече 1-2 часа, после седя, сяда, не мога да издържи човека. Седя, никой не спира. Значи, мене ме няма. Аз съм се дематериализирал. Мене няма. От друга страна казва, ето, GSM-ът ми звъни. Търсят ме. Значи, имаме. Обаче, той се казва, ето, аз съм се обървил, кога да мина, кога не. И не го вдигам, значи може да ме няма. Много сложен, уважаема публика, много сложен казус. До един момент, в който вече ачик, както се казва, не спира автомобил да му даде път и тук вече виждаме и патологични реакции у някои пешеходци, спира автомобила. Мисли. Защо спира този простак? Какво иска да каже той? Че аз съм такъв некадърник, че не мога сам да пресека да кажа. Он е вътре в автомобила, почва леко се измерва, знаете, почва и идват спонтанни реплики. Първата реплика, която винаги идва, е да ме извинят децата, ако има такива, викаме детите, майка ти. Но това не е с лошо, уважаема публика, това не е с лошо. Това не е плод на рациото, това нещо, което е родено в, това се каже, в резултат на много мисловни усилия. Не, това е просто от сърце, не от и то. И сега обаче, тук пешеходеца се казва, чакай се. Ето, значи, този човек уж добър, спрял е, пък от друга страна така иска с майката му да постъпи, категорично, и той започва да се колебае. От друг, после чуи се дали да не звъни на майка си по телефона, да извика. Поглежда така да види да не е баща му вътре, но не е баща. Това баща се го познава. Това е друг човек. Он е вече в автомобил.